Какво се унасяш сън? Добре, но не. Чуваш телефонен звън. Някой търси те. Да се криеш, няма вече накъде. Всички виждат, вайбърът ти включен не. А във Фейсбук статусът ти е сменен. Имаш лайкове. Да се криеш, просто няма накъде. От света нямаш тайни, само той от теб. Не разбрали, всичко знае се за теб. Телефонът ти звъни, ти се чудиш, може би. По никое време, кой те търси? Тези хора отстрани, нямат работа, нали? Пак до теб са опряли, я затвори. Няма да им вдигаш, вече ти запомни. Само кратък сигнал, после им изпрати. Копче за заключване, нямаше си. За да спре да звъни, за да спре да звъни. Но само на мен вдигай ми. Когато аз ти звъня, е важно разбери. Положението влизам ти. Хей, бате, отговори.